Чакайте, ясно. И това е от в периода... В този конкретен случай, ако това е казус за прокуратурата... В резултат на моята работа в предишното Народно събрание. Манова, когато бях от хората, прокурорски... които критикуваха най-остро предишната власт с всички рискове на подобно поведение, защото, извинявайте, наистина е кратка паметта на хората, но... Времената по време на управлението на Цветан Цветанов като шеф на МВР, наистина в голяма степен бяха мракобесни. Хората се страхуваха. Колегите ми в парламента се страхуваха да излязат на трибуната и да критикуват, да казват, да назовават нещата с истинските им имена. Как така не се страхуват да се обърнат към вас, а се страхуват да се обърнат към прокуратурата? Легитимният орган е прокуратурата. Ако има основания да, и, да бъде сезирано. Нали си спомняте какво се случи? Ваш близък ли няколко, ви се обади? Само си спомнете. Буквално дни след като подадох сигнала, той беше разпространен до всички медии. Как до редакциите дни? На всички медии. Същия или на другия ден стана това? Ами за след няколко дни. Значи господин съботата Цветанов... Вие... Момент. Моя сигнал, в съботата за моя сигнал и дума не ставаше. Не знам дали господин Бареков изобщо е знаел кой е подал сигнал. Ами тогава то не се знаеше. Вие след това казахте, че... Аз не казах. Вие сте го подал. Господин Цветанов каза, че знае, че съм аз. Ако трябва да бъдем точни, в едно студио в изборната нощ, той обяви, логиката, че знае. Логиката. Защо вие, а не хората, които са ви сезирали вас? Защото хората ги е страх. Защото сигнала с моето име и с моя телефон беше оповестен три дни след разбрах. Изборите. Тоест, те съхраняват анонимност. Терора, на който бях подложена от момента, в който той беше разпространен в медиите и обявен в интернет, наистина беше огромен. Госпожо Манолова, и продължава да е огромен. В правото хипотезите имат ли доказателствена стойност? Не, освен ако са необорими презумпции. Добре, като не са, като нямат доказателствена стойност, защо твърдите, че тези бюлетини са били предназначени за фалшифициране на избори, след като прокуратурата първо не се е произнесла, второ в рамките на ден и половина-два не може да се направи такъв извод? В сигнала си аз просто исках прокуратурата да направи проверка, нищо повече. А защо се организира кампанията, че има бюлетини? А вече какво прави прокуратурата? Тя си изпълнява задълженията по начина, по който го разбира. Защо подхванахте кампания още тогава, че едва ли не тези бюлетини са предназначени да се фалшифицират изборите? Колегата от другата телевизия каза, че бил свалил една диктатура. Значи какво е правил колегата от другата телевизия? Аз не знам и не желая да коментирам. Това, че избори се фалшифицират с надпечатани бюлетини, го твърдя. Откъде, нали хипотезите нямат доказателства? От октомври 2011 година, след президентските избори, защото лично с очите си видях как циркулираха бюлетините в моя избирателен район и за президентските, и за местните избори. Защото бяха надпечатани бюлетини, и за местния вод в Кюстендил, който се проведе през май миналата година. Събития и впечатления от предишни избори, правото позволява ли да се пренасят за други избори? Правото позволява ли това? Ще се опитам да ви обясня логиката на моите разсъждения. Бюлетините за президентските избори бяха напечатани в печатницата в Костинброд. Тази печатница, аз си направих проучване, предвид, че имаше бюлетини, които бяха извън изборните помещения, чакайте, е собственост на хора, които са за парламентарните избори. След като, вие правите... след като обществената поръчка за печатница беше спечелена отново от тази фирма, при положение, че кандидатстваха маса други фирми, където вече веднъж имаше съмнения за това, че са печатани бюлетини и разпространявани. Ма как го правите това умозаключение, когато в правото нещата се решават конкретно? Това е все едно да ви попитам, госпожо Манолова, риба ядете ли? Господин Коритаров, ако аз съм ядете убедена, риба, следователно пиете вода. Аз съм убедена, че една от
възможностите за безобразни фалшификации на изборните резултати е точно чрез печатниците и чрез печатането на бюлетини. Много ви моля, за да бъдете по-подготвен следващия път. Аз ще ви помогна. Ще ви донеса парламентарните си изказвания далеч преди тези избори. Те сигурно ще ми вдигнат страхотно ниво, това съм убеден. Тук не става дума за качество на дебата. Просто казала съм го непосредствено. В правото се решават конкретни случаи, нали така? Конкретен казус. И аз ви питах, хипотезите имат ли доказателствена стойност? Казахте не. Аз казах, че поисках от прокуратурата да направи проверка. Тя направи ли? Казах, че след президентските избори ние включително имахме конституционна жалба, прокуратурата направи ли проверка, че са правени злоупотреби с надпечатани бюлетини от същата печатница. Прокуратурата направи ли и приключи ли проверка? Прокуратурата прави проверка, дали е приключила, нямам информация. А това, което стана в деня за размисъл, беше ли нарушение на правилата и на деня за мълчание? Господин Коритаров, аз съм юрист и ще ви кажа какво ГЕРБ записа в изборния кодекс като определение за предизборна агитация. Там пише, че предизборна агитация е всеки призив да се гласува за определена партия или определен кандидат. Забраната за изборния ден гласи следното, че 24 часа до започване на изборния ден се забранява предизборна агитация. Тоест, какво се забранява? Забранява се отправянето на призив за да се гласува за определен кандидат. А какво не се забранява? Всичко останало. Тоест, призив за кого да не се гласува? Всичко останало е позволено. И защото тази... сега ще ви... Разбирам. Обясня... И за това няма нарушение. За това ще ви... Сега ще ви обясня още, че в правото санкционните норми никога не се прилагат разрешително. На вас и на мен ни се струва за абсолютно очевидно, че предизборна агитация са още много други неща. Аз това се опитвах да го обясня на госпожа Фидосова. Да не слага такова определение в изборния кодекс. Но те си го написаха. И след това се получи с техните камъни по тяхната глава. Обяснете ми тази перфектна юридическа формулировка, че санкционните норми не се прилагат разрешително. Значи, когато вие или аз извършим някакво нарушение, то обикновено е конкретно на някаква правна норма. Конкретно. То е конкретно. А не хипотетично. Да. Взема се правната норма. Така. Взема се правната норма и се прочита. Там пише какво е предизборна агитация. Значи предизборна агитация да призоваваш да се гласува за определена партия. Да. А да се призоваваш срещу не е агитация. Ами... Да. Но въпросът е, тогава, когато ще предизвикаш санкция срещу този, който е извършил нарушението, ти не можеш да го санкционираш, прилагайки разширително този текст. Затова сега, може би, и в крайна сметка, доколкото слушах една или две пресконференции на прокуратурата, ще се окаже, че в случая с Костин Брод няма извършено престъпление. Знаете ли защо? Защото няма така... Ма то вие трябва да го разберете, че няма извършено престъпление. Не, напротив. Защото, нали прокуратурата решава? Защото да надпечатиш бюлетини, надпечатиш бюлетини се оказва, че не е престъпление. А тогава какво размахвахте? Значи тогава всеки да се печати каквото... Ето това е... Както се казва, това вече си е новина. В Костин Брод не е извършено престъпление. Това е новина, която вие сте произвели. Вие ми я казахте. Не, казвам ви. Вие ми го казахте. Как действат санкционните норми, независимо дали са в наказателния кодекс. Като юрист, нали това ми казвате, не, че прокуратурата... Но тук е възможно да има престъпление по служба. Добре, ще си поредете когато ли оставката... Престъпление по служба. Когато някой... е надпечатал бюлетини с цел да ги пусне в употреба за фалшификация на избори. Кога ще има предсрочни избори? Момент. Питате кога правителството ще си подаде оставката или кога аз като народен представител ще си подам оставката? Не искам да си подавате оставката. Вие трябва да бъдете във всеки парламент. Не, аз вече наистина се уморих. Не, няма да се уморявам. Аз вече наистина се уморих. Кажете правителството кога... Кога е по-добре да има предсрочни избори според вас като парламентарист? Есента или кога? Според мен правителството и парламента имат програма, която изпълняват.
Кога трябва да има предсрочни избори? Когато изпълним програмата, която сме обявили. Тоест пълен мандат. Ами, това никой не може да го каже сега. Добре. Аз не казвам, че трябва да има пълен мандат, усещане, но съгласете се, че и хората, които протестират около парламента, които всеки път и те ме питат същото, като ме срещат. Кога ще си подадете оставката? Ще тръгнем заедно също... и да отидем при протестиращи. Ами, знаете ли, аз това упражнение го правих няколко пъти. Добре. И ще ви кажа как се развива действието. Ако искате да тръгнем, трябва преди това да направим някакво оборудване. Например, да си вземем по една свирка, защото когато срещу тебе започнат да свирят, нали, поне можеш да отговориш, трябва да отговориш също. Няма да вземеме домати и яйца, за да замеряме, тъй като госпожо Манолова, силите са между неравни. Нас с вас такова понятие свирка не може да има. Благодаря ви за участието в свободна зона. Аз не мисля, ако мога аз да кажа едно изречение, може би трябва да отправим някакво извинение към зрителите, защото... Напротив, не мисля, че разговорът беше особено интересен. Беше извънреден, особено, изключителен. Особено полезен. Фундаментален разговор беше, базисен. Хората разбраха как функционира българския парламентаризъм. Хората не можаха нищо да разберат. И... Да кажа едно изречение, че се надявам все пак, че истината по случая в Костинброд, защото това беше последната тема, казахте, ще бъде извадена до край. Прокуратурата ще каже, че няма престъпление. Ма не съм казала такова нещо. Нали го казахте преди 3 минути? Казах... Вие па не помните от преди 3 минути казах, какво говорите. Казах, че конкретно, тъй като няма състав на престъпление, печатане на извънреден брой бюлетини, да? Но за престъпление по служба, когато ти се готвиш да фалшифицираш резултатите... Откъде разбрахте, че се готват да фалшифицират? Ами след то е като очевидно, това е хипотеза. Когато си напечатил половин правото? Милион бюлетини, нали, това ви питам, и си ги като надписал Кюстендил, Благоевград, и Стара Загора, какво София значи област? Очевидно, когато трябва да се работи с факти? Вие наистина сте такъв наивник? Или аз просто в момента демократ, се преструвате? Аз съм демократ и се придържам към правилата. След като няма конкретни доказателства, не може да се прави такъв извод. Хората, гражданите, са длъжни, според моето разбиране на юрист, когато имат достатъчно сериозен сигнал за извършено престъпление, да направим още едно предаване, между другото, да сигнализират прокуратурата и надлежните органи. Добре. Вие в момента ги убеждавате в обратното. Тоест, никой да не подава никакви сигнали. Не, не ги убеждавам. Защото, ами, мога ли аз да съм сигурна или вие, или... Аз останалите граждани друго. Във всеки един случай подавайте за какво престъпление става дума. Подавайте си колкото искате сигнали. Въпросът е, че не може да има доказателствена стойност в хипотеза. Естествено, че прокуратурата прави проверка след това. Еми да, и да видим какво истината. Ще каже. Беше прекрасно. Ето бъдела прекрасно. Това... Много се радвам. Мисля, госпожа... че отекчихме хората, не, но вината ги... не е само моя. Ние просто приковахме вниманието, не знам дали са милиони, но във всеки случай са много наши зрители. Благодаря ви за участието, благодаря ви на вас. Уважаеми зрители на господин Политаров. И аз се извинявам от името на госпожа Манолова. Това е все пак българския парламент. Някой ден ще има и други парламенти. След няколко минути новините по ТВ Плюс. Девиза на предаването е пещерата прави свободата. Пак ще идвате, госпожо Манолова. Нали? Ми, не съм много убедена, че хората ще поискат да идвам пак. Ще все го пак ви трябва да следите зрителския си интерес. Ама ние спряхме умишлено, за да не ви поставят в деликатно положение. Благодаря ви. Може би наистина влязахме във времето, както се казва. Така че вече ви казах, че ще видите новините и ще си припомняте девиза, че пещерата прави свободата.